Домакините се погрижиха терена да бъде изчистен, линиите са начертани, няма да бъдат в традиционното бяло, ще бъдат в червен цвят. Именно пък тук ще дойде един малък проблем и то е за системата за видеоасистента арбитър, тъй като няма да можем да видим така наречените линии на засадите, тъй като не може да се направи нужната калибровка на камерите, тъй като системата за VAR действа само с бели линии, не ще бъдат в различен цвят, така че що се отнася до засадите, днес няма да виждаме линиите, така че всяко решение, което бъде взето на терен, то ще бъде, то ще остава. Колкото до другите решения, VAR ще може да се намесва във всяка една от другите ситуации. Това е единственото изключение.